Ти ми задаваш въпроси, аз трябва да изпея отговорите. Да. Каквото ти хрумна. Само в мои парчета. Ми виж, ако ти хрумнат някакви други, мога ги запееш, аз нямам нищо против. Добре. Ефирът е твой в момента. Пробваме. Какъв трябва да бъде подходът на една партия спрямо другите, за да се състави правителство? Мога да те накарам още да ме обичаш. Мога да ти повтарям нощем, без теб съм нищо. За да има коалиция, иначе не трябва да има коалиция. Okay. Какво би трябвало да направи народът, ако политиците не се справят с управлението? Ами той не е далече от това развитие на нещата народа, според мене. Има една песен, която звучи двояко. Ще те намеря, аз ще те намеря. Или ще те намеря, аз ще те намеря. Това е такъв вариант.